преди. Сега снимам, ама не знам как. А тя след като се на клипа не е толкова силна. Ама има лампа. Лампа се включва. Тя свети в момента това сега. Тя може би само се нагласва. Добре бе, сега ще си по-добре бе. Просто светлината е ужасна. Не ти по-скъпо. Много по-добре ще са. И поне са напълни. Че се беше усърда. Пръстите, знаеш колко чисти бе, човек. Те не са били толкова в маса никога. Ти никой не си е приел. Горе са напълни навсякъде. Има вода, ама. По-добре бе. Ти ми рамената знаеш как стърчат бе. Рамената знаеш какво става. Това. Да, Саша е по-добре. А килата как става сутрин? 75,5. Американо точно. Колко ще го заредиш 74,5, спокойно си влизаш такова, той има кантари, има къде се таковаш. Ние може да се премерим на време, българи сме. И в един часа трябва да съм в лоби бара. Дай малко по-надолу се навиди, че нищо не виждам от светлината. Не, тялото си навиди. Къде? Не бе, напред бе. Ага, така. Да. Има фибри, ама на телефона не могат да се видят на газа. Ти си воден си, има и две вени на газа. От десно една от лево. Да, има фибри и вени, обаче такова. Гал се добре. И фибри има и на кръста, защото преди ни ги показа. Те сте много дебели, затова. Много вени имаш бе. Аз съм супер хърбав, на кръста имам фибри. Добре, ще стане по-добре. Поне са напълни. Че как за една седмица можеш да се смачкаш за такова. Точно перфектно. Със сигурност си първи. Корен бедра показа ли? Да, бе, показва, че. Не ми беше ми показал. Много добре да. Че са. Да. Сради съм.